което ще се случи тук е присаждането на моята нова коса, защото старата малко ми поопада, но съм сигурен, че и много други мои приятели, а и не само, въобще мъжете в днешно време имаме такъв проблем и няма абсолютно нищо срамно в това да си го коригираме. Това е най-страхотният бранд световен DHI, където се случват чудеса. Здравейте, аз съм Крум. Днес е много важен ден за мене. Намирам се в клиника DHI. Това е един световен бранд. Тук ще ми бъде присадена коса. И аз като всички съвременни мъже страдам така от този проблем. От известно време го улових и не исках да става прекалено забележим. За мен е свръхзабележим, за вас не мога да преценя. Но съм попаднал в ръцете на най-добрите и мога да ви кажа защо. Не случайно съм тук, дълго проучване направих, разговарях с страшно много хора, установих, че специалистът доктор Елза Банковска, която ще извърши моята операция, е доказан специалист и един от най-добрите в Европа, не само в България. И е направила страшно много интервенции на хиляди хора. Видял съм много добри резултати. Екипът тук е страхотен, в най-добрите ръце съм. Остават броени минути до началото. Очаквам доктор Елза Банковска да дойде всеки момент. Ами вече започваме наистина. Премина първата част от процедурата по слагането на моята нова коса. Чувствам се прекрасно, не болеше, което ме притесняваше най-много, но мога да ви уверя на 100%. Ето сега си почиваме, както аз, така и екипа. След малко продължаваме. Даже си хапнах, всичко е идеално. Очаквам резултата с нетърпение. Ами ето ни, процедурата приключи. Директно съм точно прясно излезал от стаечката за разкрасяване, както аз си казвам. Абсолютно не усещам никаква болка. Не знам, то мина малко на един дъх. Даже си говорихме вътре с целия екип. Много бяха готини. Изключително се държах така, че да ме предразположа да се чувствам добре.
Очаквах, честно казано, все пак по някакъв начин нещо да ме притесни, така да... Все пак човек като не знае се притеснява, знаете какво е. Обаче сега мога да ви уверя, че си заслужава. И още сега, докато се гледах преди малко в огледалото, и още не виждам реалният резултат, който те първо всички ще видим, но то си личи просто за каква работа става въпрос. От сега се харесвам даже, а пък за после не знам. Разбира се, вие ще кажете, ще го споделя с вас. Страшно много благодаря на доктор Елза Банковска, на целият екип. Нямам думи, просто изкарах си един хубав и спокоен ден. Това мога да кажа. А пък и получих нещо, което ще ме промени изцяло. И призовавам абсолютно всеки, който има такъв проблем, който не се чувства със самочувствие, всеки мъж или жена, няма значение, при всеки се случва, да потърси техните услуги и ще остане много доволен.